Направих се едно зарядно за телефона, което има и, може и помпа да се включиш, има и два входа за да се зареждаш телефони и някакво устройство, батерии всякакви. Показва ти колко волта е, имаш в акумулатора. Аз едновременно го използвам обаче и за зареждане на акумулатора, защото и това устройство е включено директно към акумулатора. И има копче отгоре, като включиш може да зареждаш директно акумулатора, има и бушон към него. И ега го кабела, от тук слиза и отива в контакта. И се зареждам акумулатора. И едновременно мога да гледам колко волта имам в акумулатора, докато се зарежда. Сега в момента е 13,4. Той 0,5 е 5 волта на изхода. Ето. 0,5 волта на изхода, 13,4 на батерията се зарежда. А когато изключа от тук, и сега батерията ще отиде на 13,1. Ето. Включвам го и отиде на 13,3. Защото почва да зарежда. Зареждаме акумулатора. 13,3, 13,4. А го изключва от тук, пак се изключва. Сега е 13,3. Ето изключва го. Отиде на 13,9, защото показва директния ток, който е вътре. 13,3. И ще го изчакам да се зареди. Това е още взето, доволен съм.